Допълнителен принцип номер 3. Всеки един VSL трябва да започва ударно с най-силната емоция, която присъства в историята и да удря хората право в чувствата. Реално, всяка една градивна частица, която изброих преди малко, ако присъства в VSL, трябва да се тества по-отделно в началото в лида и да се види с коя част от цялото маркетинг съобщение ще резонират хората. Защото когато резонират с едната част, тя е в началото, това е хукът. И когато си ги хвана емоционално, може да ги проведеш през емоционалната пътека на другите градивни частици и те да възприемат това, което имаш да им кажеш. Затова всяка една част от VSL трябва да се тества по-отделно в началото. Защо за Бога имам Дарт Вейдър в този слайд? Така, един от най-добрите филми на всички времена, оригиналният Star Wars, започва последния начин. Има един голям имперски кораб, който превзема малкия кораб на съпротивата и на екрана се появява Дарт Вейдър как превзема този кораб. Без да казва нищо, само с присъствието си, само с външния си вид, веднага ти е ясно, че това е лошия герой. Веднага Джордж Лукас успява да те хукне, за да гледаш цялата останала част от филма. И реално филма започва с частта за лошия герой. И точно този лош герой, Дарт Вейдър, е останал икона в модерното кино и се помни даже и след 50 години. Така, представете си, ако филма почваше с това как два случайни робота са на една пясъчна планета и откриват едно момче, което е фермер, но има големи мечти, иска да избяга от родната си къща, обаче Чичо му не му дава, защото иска той да поеме стопанството. Представете си, ако филма започваше с следващата сцена. Това ще е много по-скучно начало, нямаше да има мистерия и нямаше това да е едно от най-иконичните интрота в киното. Реално, вижте как първо започва с частта за лошия герой, после преминава в началото на The Hero's Journey. И според мен лично, ако филма почваше с The Hero's Journey, историята на Люк Скайуокър изобщо нямаше да резонира по такъв начин. Но Джордж Лукас е умнокоперен. И фрапантното в цялата ситуация е, че Дарт Вейдър присъства само в, мисля, че 8 минути от филма, а филма е 2 часа и 10 минути, нещо такова. И макар да присъства само 8 минути, той е най-силната част, най-запомнящата част от филма и след близо 50 години все още е икона в киното и хората го помнят. Джордж Лукас е знаел, че това е много силна част от историята и затова започва филма с нея. Хуквате в първите 5 минути и поставя цялата мистерия. И после малко пуска Вейдър през филма, за да задоволи това, което се е изпитал в началото. Така. Затова, когато имаме една история, един VSL с, да кажем, 5-6 от градивните частици, които показах, трябва да тестваме и да тизваме всяка една частица в началото, докато не намерим печелившото начало. Но това е после и това е малко по-тактическо.